Ден преди старта на Триглав Skyrun се дотатрузихме и сега остава да намерим къде да се паркираме. Сме малко обемни и по пътя няма да успеем да минем. А сега си харесаме как да стигнем до старт финала. Взех си стартовото номерче 382 и тук гледам долу има едно място Place. Не са го надписали, значи ще трябва сам да се събора за какъвто Place дойде. Ванката току-що донесе гела за финалиста. Това е за десерта, това е за победителя. Мале, аз това бици си ще правя. Това е за победителя, вика. Голямата групичка сме се събрали. Може да си пожелаем леки крака на всички. Ай, вече. Митака ще начака на финала. Готови ли сте? За къде да сме готови? За там. Ще видим дали са готови. Осем минути преди старта на Триглав Skyrun. Хората се събират. Едни загряват, други се моткаме. Кой каквото му е на сърце. Пет минути до старта. Тия дет сме с журналистическа карта, пак се набутахме отпред. Поне за старт. Една минута до старта на поредното приключение. Триглав Skyrun. Да подготвим часовниците. Най-разпознаваемото движение. Ръцете горе! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не е никаква изненада, кои двама брака са отпред. Тенчо и Георги Джекови. С теб ще спазваме традицията за добро представяне, т.е. трябва да бягаш с първите жени. Ето ги, трите. Макар че като нищо, само на старта ще сме с тях. Наш 4 пейс. Под 4. Следват около 5 км по сравнително равно. Първи километър, пейс 4.14. Със сигурност няма да се повтори до края на състезанието. Леко свалихме пейса, т.е. задигнахме. Каквото искате го гледайте, на 5.10. Викаме, айде, няма да ги гоним. Сега каквото е, повече от 500 метра, как да ги гониш тия хора? Привет, привет! Слънчогледите не са пораснали достатъчно за да гледат слънцето. Но ние пък сме станали рано, за да го видим, докато още не е взело да прежуря. 2,2 км. Казвам начало на малките слънчогледи. И отиваме да си подберем камъчета
през реката. И аз така. Накласихме краката, значи ще ни върви като по вода. Леко разорано. И тук сме наляво. Чувствам се като във филма 300. Божито. Ама айде няма минаваме пред него, че после краката ще има да жуват до финала. Трети километър. Пейса вече е далеч по-нормалните 6, но... Натам, нагоре. Ето с още едно другарче се засичаме. Анис. Здрасти. И си пичкаме. Лекичко нагоре вече почва. Но не е дошло стръмното. Щом мога да бягаме, значи всичко е бегаемо. 25 минути за мен до тука. 4,35 км. Не пейс. И 100 Почваме да го ядем. Почваме. Не остана. Айде, натискаме още 30 км и сме финиширали. Свършили сме. Групово объркване. Ама яко групово. Айде, към финала. Ето хубавата вратка, където сме се загубили. Участваме в сериала Изгубени. Ама то е яко. Значи като гледам колко долу е трака, ние имаме до тук едни 700 метра отгоре. Това е, кой му е къса къла, са му дълги краката. То си има маркировка като за слепи. Ама кой да гледа? Густо. Друго си е обратно на трак. Моя 6 км. Още дълбоко в полето. Ето ние тази година до лавандулките. Ама че още няма никой. Завихме към дефилето. Няма казване на кой километър, защото при мен вече не са точни. Но ето го и него. Второ объркване за деня. Добре, че викат. Майко. Охо! Първите ще станат последните първи. Тук е отпускане. Теги. Thank you. Малко да пуснем се. Ориентацията? Ориентацията нещо. Майко, значи до тук сме над километър и 700 объркали. Аз показах това не се прави 35 км, той ни вярва. Нали? Няма такъв филм. Айде! Какво става днеска, не знам. Айде днеска нагоре. Статния принцип. Ще хванем на един трудник, ще става с него. Айде! Вече сме на пътеката за Соколна. Табелата показваше 2 часа. Важното е, че сме на прав път. Забранено за МПС. Тъй, като не сме напред, поне взем да хапнем.
Чешмичката на дърво. Миналата година на 6 км, тази година на 8,4. Чай да пина, тъй съм тук. Не остана, като гледам, 900 метра до хижа Соколна. Чакай. Аз съм назад. Хикс километра до хижа Соколна и още 400 д. Викаш как да не спрем за някоя снимка? Не, няма как. Втора панорамна тераска. Нищо, викам втора панорамна тераска. Да. Красиво. 535 д. И продължаваме нагоре. Може да изостанахме много назад, обаче горичката е супер приятна. Не, че някога нещо различно съм казал по състезанията, но наистина така го чувствам. Някъде там трябва да е хижа Соколна, ако не се бъркам. Час и 30 минаха, а хижата е още далече. Сутринта си мислих, сега си гона минимум времената от миналата година, но трябваше да си кажа да си гона същите километри. Нищо, имало и да става, както казах колегите. От тия папараци няма инкогнито. Това е. Се някой снима, се нещо качва. Хет и шодър само да ползват. Сега ще извадим зад гърба един малък флакон 5 литра омекотител. Всички ти взеха да се обаждат някъде горе. Не е истина. Хижа Соколна. Добре. Въпреки 2 км изгубване. Благодарим за всичко. Час и 45. Айде, машинки. Привет. Благодарим ви, че ви има. Благодаря ви още веднъж. Да налеем водичка. След 5 минутки оставаме хижа Соколна. Но тук хората са качили водата на гръб. Продължаваме нагоре. Нагоре. И все нагоре. Изпълзяхме на първото било. И сега продължаваме напред. Коловата маркировка. Едно облаче няма. Не ми липсват много. На фона на миналата година. Така че айде. Да кажем, че бихме се зарадвали на някое друго. Да е малко по-хладно. Защото часът е 9 и си прижуря, че хващаме ден. Преди малко, като снимах това връхче, казах, че сме натам. Не сме натам. Ето от тук, през гората и в онази посока. Влезахме в гората, пътечката леко спуска.
резерват Соколна. Ето от тук, дано не бъркам, но сме право нагоре. Май. Ще видя по маркировката. Точно там сме. Ето ги колегите. Ама аз имам до там още. Виждаме някаква интересна горска маркировка. Стоп! Зима е опасно, лавинна опасност. Слава Богу, сега няма да има сняг, няма лавини, но пък има хапване. Нещо системата дава на късо по непонятни за мен причини. Пулса ми е едва 110, обаче ми се ви малко свят и ям, файда няма. Правя 20 крачки и ми се иска да спра. Явно и през такова нещо трябва да мина. Но както казва коврат, продължаваме напред. Връхче след връхче. Има си и въженци тук. Зимата най-вероятно трябва. През портата към другото измерение. О, имало свят отвъд. И маркировка имало отвъд. Напред, напред. Тук си е съвсем за бягане. Хич не ми се бяга. Още ми се иска да поседна. Но смотано ми е. Ама ако тук не бягам, не знам къде ще бягам. Трябва да си го хора до финала. Пък нищо не ме боли. Срам ще ме после. Да кажа, че само защото ми е било тегаво, съм се помотвал. И зато и го снимам, да съм отговорен пред всички. Този път няма дъжд, няма суграшица, няма леден вятър, няма мембрана, слънчице. Отсичаме. 1600 калории, 3 часа, 1360 дето тук. Докато е по-равно да потичаме. Но ручиче. Може би няма да пия, но мога да си намоха шапката. Да не пълним водичка в шапката. Чудесна работа. Малко солта да измием. Бива. Тавелки, тавелки.
Интересно е, че пише върх Голям Кадимлия 3 часа. От тук. Около на 2. Ще видим у нас колко ще ни отнеме. От тук сме 3:15. Не мога да смятам. Час и половина от хижата. Значи не съм много бърз. Щом нагоре час и половина, те за надолу го дават 2. 17 км за мен. 1500 д. И 3 часа и 20. Отсичаме връхчетата и трупаме денивелация. Не е много стръмно, но умората си казва думата. Иначе все още не е много жега, което е добре. Много е готино тук, защото има видимост надалече и няма как да объркаме пътя. Защото доказахме, че иначе съм способен. Нищо им. Част от опита. Уморително обаче е супер красиво. Спираш, дигаш поглед и ти иска да седнеш и да си останеш да си гледаш. Но уви, не е такъв регламент. Не е разходка. Планините ми е състезание и трябва да ходим. Спомени. Миналата година по това време тръгвах да спускам от Кадимлията на 3 часа и 40. Сега съм на 3 км от него, 4. Ама нищо. Знам за себе си, че не трябва да съжалявам за такива неща, защото в края на краища трябва да си знам къде ми е място. Не да се възгордявам и да си дигам носа нагоре. Съм много задобрял. Така че малко страдание, малко бой по егото и на следващото състезание се радвам пак на малките неща. Колко философски. Пъплим. Групичката иде. И сега ще видим големия Кадимлия. Привет! Ето до там трябва да стигнем. Горе-долу на нашата височина, само че пък ще трябва да послезем. Само за да си го качим отново. Такова е. Айде. 3 часа и 54 тук. Сега ще видим за колко време се стигне до там. Да, тук за мен 3,55 и 1800 д. От момента, в който се вижда големия Кадимлия. Тя е интересно. Спускането до него, под него и после качването още колко деса. И колко минутки, поне за мен. А само като казвам спускането, имам предвид, че трябва да слезем ей там додолу и после това всичко да си го качим, пътечката и после до там, до Кадимлията. Така че си имаме. Хайде, изпълзяхме по-голямата част.
да си има ли. Отбояването до пункта тече. Неизвестно доколко, но тече. Много приятно подухва. Разхлажда хубаво. Тук е супер. Намираме се на около 2000. Не мога да видя точно колко. Качихме първото връхче преди Кадемлията. До тук 20 минути от предното. Значи сега ще видим колко има вече и до Кадемлията. И трябва малко да потичаме, защото е срамота. Планинско бягане и туризъм Казанлък. Благодарим ви! Благодарим ви за организацията на това яко състезание. На това хубаво трасе. И че този път сте поръчали хубаво време. Нагоре, нагоре. Защото надолу свърши. Триглав. Колко глави изкачихме, не знам. Голяма ламя, Триглава. И отново сме на височината на Триглав. Като дойдохме ето от този връх. И там бяхме преди 32 минути. Хайде! $2100. Излизаме на пътчето. Още мъничко и сме при върха. И при водичката, и при храничката. Ето ни при върхчето. 4 часа и 41 минути за мен. 2150 те и 22,5 км. После пак ще се видим. Ето, за да се видите. Благодарим ви, че ви има. Просто спасявате ни. Храничка и водичка. На 4 часа и 48 тръгвам от тук. Служих си съвсем малко вода, защото се налоках хубаво. Сега знам, че има 4 км до пункта и основно спускане. Та смятам да разчитам на тази да вкарах в корена. Кончеви хургончи. Ето ги тези, за които казаха, че са яли маркировката. Вчера Ицето каза, че като са я слагали, кончетата идвали, бутали, гризали. Не знам защо. Трябва да затегна маратонките, защото надолу ще се набиват пръсти. И хайде! Има знак за внимание, не случайно. Ръбчата на камъчетата. Бързи, смели, сръчни. Това си е техничен терен. Гледаш яко в краката, защото иначе ще цуниш земята. Само за секунда да покажа на къде слизаме. Това трябва да е
хижа Триглав. Хайде. Някои се пътушкат, други се люшкат. Мега красиво! И то не е само натам, ами и натам, ами и напред, и навсякъде. Ако някой си мисли, че не е стръмно тук, яко стръмно е. Сега не отичаш по стълби надолу. Тук е от най-стръмните участъци на трасето. Такъв наклон, че за да видиш следващото знаменце, трябва да стигнеш знаменце след знаменце. Не мога да ги видиш вкуп. Все по-стръмно надолу. И накрая ще идем на прибиването точно преди хижата. За да си представите колко е стръмно. Ето го знаменцето, малко по-долу. А хижата ето къде е. Това нещо трябва да го спуснем за 1 километър. Весело. И наближаваме потрепият. Оп, един камък бутнах. Лавинка. Идея си нямам как се слиза това в мокро. Най-вероятно на кълбета. Тук се сещам за състезанията с пита кашкавал, деца пуска по надолнището. Сега ще видим, ще го играем ли питка. Добре, че е сухо. Не знам какво рано. 25. По-скоро бих казал 25 с сурках. Ако си мислите, че стръмното свършва с ония склон, дълбоко се лъжите. В гората си има също хубаво. Слезнахме го. От върха до тук за 12-23 35 минути. Нямам идея колко метра сме свалили, ама беше много яко. 382 от всичко. Най-вече резервни крака, ако имате, давате лейли, първите ги взех. Пункт Триглав. Преди 4 минутки на 5:31 тръгнах от хижа Триглав, пункт Триглав. 26 ми дава тук. Значи до 34. С моите два объркани, значи 36-10 км. Ако някой си мисли, че от Кадемлията после е само спускане, еми не е. Ето от Триглав. Сиката и рушкаме нагоре. Тарампачик. Прижуря. И сауната е топ. Парапланеристи. Дали качват на автостоп? Надале. Еми като не качват, ще си бягаме. Ей, там трябва да минем през реката. Маркировката е горе. Ама нищо да е сега. 3 пъти за щастие се губихме, а и сега е още едно 4-то минаване през някъде си. Айде. Здесь си минаваме през Лирчето. Яко!
Време за охлаждане на мозъка. Далеч по-добре. Охладихме главата и идват стъпалата. Това е последната Голгота. Трапането. Да знам, айде 60-70 де трябва да се качат тук. Не, след първия завой не свършва. Пак сме нагоре. Там. Горе свършва. Айде. Както казва Деси, и беше. Малко дръвчета. Тичайки тук, се връщам към усещанията ми от миналата година в този участък. И определено е по-добре да бягаш, когато нищо не те боли. Може да си уморен, но по-гадното от това да си уморен е да си уморен и да заболят коленете. Така че няма място за оплакване. Супер красива горичката. И пътечката, и разни стари дървета. И сянката най-вече. През гората и я колко стрелки има. Това са за такива заблеяни като мене. Тичаме си по Поларския път. Да обикаляме езерото. Отбиваме се към хижата. Добре, Деси, след малко. Хижа Русалка. Пункт Русалка. Здравейте, здравейте. Само 5 км. Благодарим ви, че ви има. Заради вас сме тук, да. Хижа Русалка, за мен 30 км, 6,17, 2370 д. 5 км. Белким слезем под 7 часа. Все по пътя. Да набием краката по чакъла. От пътя криваме в джунглата при папратите, където е сниман филма Хищника. Имам си оператор! Дай момента да падна в кадър. Мерси. Мерси. Ето, Деси, човек с опит. Подбира добре терена.
Много тучна лакатушеща пътечка. Сега рязко наляво дава и трак. О, много интересно. Да, взел водните ски. Нито сърфа. Това е. Реката тече хубаво. 35 км за мен. Тук вече съм в изгубените. Километрите от изгубването. Изведнъж излезахме на паркинга с колите. Уху! Хайде! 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 Отчай! Интересно състезание. След 2 км изгубване. За мен 6 часа и 50 минути. 35 км и половина. 2380 д. Туто финито. Благодаря много. Една бърза равносметка след бягането. Извода е: не тръгва из голяма лъжица, защото се задавя човек. Смеят ми се зад кадър Ванката и Стевче тук. Да. Бях тръгнал с идеята, викам се, сега си го избягам под 6 часа, щом Коджата го направи за 6:25. Да, ама не. Няколко извода. Като се изрееш от началото здраво и после като те пресече, сам си виновен. Втори извод. Гледай си трака и много мухабет да няма, защото 2 км отгоре и 100 д. И трети извод. Ях си на време и пий на време, защото стената днеска беше голяма. И така, весело. Така на краища. Много далеч съм от слизането под 6 часа, но пък моите приятелчета го направиха, така че се радвам за тях. Само единия. Единия, нищо. Това е преди 16 години, бе. До година и тримата. Положителното, да. Положителното е, че като не съм си свалил много времето, до година, може би ще ми е по-лесно да си го мина, защото ако се изцеда, трудно. Ники, добре, че си дошъл с караваната, беше по-никога. Тук е момента да благодаря на двамата пак, че се опитват да ме върнат във форма. И това се не става и не става. Опитите продължават. Става. Новия отбор работи. Ето такива приятели да имат. Ама от човек. Ви пожелавам. Викаш, врагове не ти трябва тогава, нали? И това е, да. Тънката мисъл. Имам. Снимаш. Здравей. Най-бързата диня, да. Най-бързата е най-сладката. Електролит за бегачи. Пълна е с мастика. На сдине. 3 пакета, айде.